Къде трябва да се... Готово. Давай. Да. Здравейте на всички. Тема ежедневна. Какво да ядем, какво да си купим в магазина, така че да ни е хем вкусно, хем да е максимално здравословно, и да сме сити и доволни от това, което сме се наяли, защото в нашото семейство така сме се събрали, кажа, и за мен вече, нали, всъщност откакто си живеех сама, но и вече като домакиня ми е изключително трудно да намеря нещо, което хем да удовлетворява, нали, мен и мъжа ми, хем да знам от всички вредни неща, които може да съдържа една храна. И за пример мога да ти дам, да кажем, купуваш един хляб в магазина, или най-възмутителното нещо за мен беше, на село бяхме преди известно време и бях главна и си взех някаква полуфабрикатна баничка, която беше, нали, пакетирана и отзад пише, че какво прави Кармина в една баничка. На мен ми е много любопитно. Тогава исках просто си поговорим с тебе, тъй като и преди време сме зачерквали тая тераниш, например. Сега, първо премести се, за да имаш по-добър обхват. Накъсваш. То, за съжаление, няма къде да се преместя. Мога да сменя на мобилни данни. Да. Сега, храната отдавна не е наша. На нас, българите, по принцип не се полага да разполагаме, да стопанисваме земята. Това не мога да го разберем, нали, защото имаме грешна представа за себе си. И ако един човек не знае кой е, каквото и да хапне, той няма да може да го преработи. Защото той го приема като част от себе си. Това, разбираш ли, все едно, че се самоизяжда. Ще го обясня по друг начин. Снощи играха България и Сърбия. И когато, нали, дам обяснение и им приказвам и за извънземни, и за тукашната цивилизация, кой е създал и така нататък, гледат ме интересно и викат, ама защо са ти тия глупости? Ако си гледала с нощи волейболния матч, ще видиш, че сърбите не биха, не защото са по-добри от нас, защото имаха мотивацията да ни бият. И тая заран, нали, се обадих на едни хора и им казах, вижте сега, без да възпитавате психиката на тия момчета, млади, те няма да се умеят да се сборят на световна сцена, те не знаят кои са. И не могат оттам да направят връзката помежду си, да излязат като цял отбор. Започнаха с импровизациите, оттатък ние с провокациите, нали, и те тръгнаха да ги надскачат. Като емоция, като преживяване. Сега, ако говорил съм за герба на Русия, ми вижте герба на Сърбия. Герба на Русия е двуглав орел с две корони, нали, на двете глави и най-отгоре една голяма корона. На гърба на сърбите няма двете малки корони. Тоест, те признават, че света е разделен на две, нали, не на източен и западен, защото Америка и Русия са една империя. А отгоре, голямата корона, те казват, ние уважаваме само голямата корона. Тия двете не ги уважаваме. И ако погледнеш реално, след Втората световна война, Сърбия е разделена 50 на 50 между Русия и Америка. Оттам нататък тия воеводи, където се имат те, имат едно усещане и се борят срещу нас. Нали, те знаят, че българите, ние като ген сме над тях. И заради това сърбите мразят българите. Гърците отдолу, които са приходящи на тези земи, също не мразят. Нали, защото сега ядем гръцки череши в момента. Така че
Откъдето и да погледнеш, Черно море също е навлязло в нашата територия. То се е вдигнало с 100 метра. Неговия рандеман, неговото ниво се е вдигнало с 100 метра и е заляло нашите земи, по които ние сме живели. Оттам нататък в България е останала много малка част от българите, другите са пръснали навсякъде по света. Както и сега в момента. Както и ти се обаждаш от Виена. Имате, вие навънка, които сте, имате усещането за център, защото ние сме родени тук и както всеки един човек, като знае къде е роден, това носи вибрацията за неговото място. За местоположението. Където и да отиде по света, той си знае мястото, местоположението, където се е появил и за пръв път се е представил пред големия свят. Единствените, които нещо го нямат това, са евреите, защото те в 8-я ден ги обрязват. И преди да се е създала душата, която се създава на 40-я ден, те нямат връзка с душата си, т.е. те нямат вътрешни преживявания. Всичко, което преживяват, е свързано с това, което е около тях. Заради това може да са много добри музиканти, но от към учени нещата изостават. И като ти го говоря това нещо, имат доказателства отзад, кой седи и кой е двигател на науката. Защото американците, например, държат пазара. Руснаците държат науката. Дори и сега в момента изкуственият интелект започва да се управлява с едни формули на един руснак математик. Защото ние създаваме алгоритъм де-факто. Универсален, световен, глобален алгоритъм. Всички ние участваме с въпросите си и с достиженията в този алгоритъм. Не може да имаш глобален алгоритъм, а да нямаш глобален контрол. Храната е един от контролите. И когато говоря за енергоинформационен баланс, и за циркулация, за тороидни полета и така нататък, е свързано и с кармичните проблеми на човека. Т.е. къде си роден, кой си на фона на цялото, защото българите имаме много важна роля на фона на цялото на света. И ако тия момчета с нощ знаеха кои са, щяха така хубаво да натупат сърбите, 3-0 щеше да е резултата, ама в наша полза. И просто и техният гаден треньор, и той ги насъскваше, да мразят българите, защото той е разбрал, че това консолидира глупаците, сърбите. Така че един човек, който не знае кой е, той постоянно страда, постоянно се оглежда и много остро възприема не само реалността, която е храната, част от реалността е храната. Безпорядъка около нас, хаоса, ние сме свикнали да живеем в него. Ние го носим в себе си. Докато на Запад и при евреите такова нещо няма. Те се борят за абсолютен порядък. Виждаш германците, ако излезе проблем и не им се даде закон, чрез който да го третират този проблем в обществото, те вдигат стачки. Храната е нещо, което се споделя. Както каза ти, в началото, когато си била сама, можеш да избереш какво ядеш и какво не, защото когато човек живее сам, и както ти беше и студент по медицина, ти беше свързана повече с обществените ангажименти твои, а малко живееше в къщи и в себе си. Но вече когато започваш да споделяш храната с някой, вие вече създавате обща карма. Дай Боже да ви се народят деца, ще видиш как ще харесват манджите на майка си. Всеки харесва майка си. Оттам нататък, чрез кармата, се задейства този тороид, който управлява тънките черва. Значи ти си медик и с времето ще ти обяснявам какво представляват тороидните полета и как в торса, как работи торса.
Защото айде главата ще оставим за психолозите. Там има един туроид само и няколко степени. Нали, как навлиза енергията в главата, какво става и що става. Не са сложни нещата, никак. И особено колкото повече е учил човек, повече му се подреждат нещата. По-бързо разбира какво говоря. Защото от това, което казвам, то е на база вселенска логика, квантова логика, която свързва и двата свята в едно като за общо взаимодействие, което се случва и вътре в човека. А душата са празнотите. Празнотите събират хората. Само че когато се създаде семейство, тия празноти ги запълват децата. Твоя мъж си имал майка, той няма как да бъдеш ти негова майка, разбираш ли? Аз не искам, нали? Аз съм жена, не съм майка. Разбира се. Но я погледни колко народ в момента е сам. Всеки шести са на хапчета. А колко са на дрога, няма да ги броим. Защото това, което се случва, е невероятен геноцид срещу човечеството. В желанието да направят от целия свят едно единно цяло и да излъчат елит, който да се живее отгоре, нали, няколко стотин хиляди да са елит, всичко останало отдолу да е роби, защото това им е целта. Те са си постигнали малко или много, ми се струва. Разбира се. Минаваш цяла Европа. И в Америка, и в Канада да идеш. Това, което е в магазините, там е и тук. Нали, тая мрежа, която е, нали, информационната, тя е под контрол. В България аз мисля, че пак в известна степен е по-зле. Пак можеш да намериш някакви продукти, които са, нали, домашно производство. Нали, вярвам, че те пак растат на същата почва, нали, ама все пак. Сега, на България не се дава да има зеленчукопроизводство и овощарство, градинарство и скотовъдство. Не се дава. Значи на една крава, ако плащаш 400 евро данък на година на Запад за това, че е пардяла и замърсявала околната среда, нали, тук е 600 или 800, нещо такова. 2 пъти повече. Виждаш, има проблем с овцете на Байрибан, защото по документ тези овце вече ги няма. А те пасат и блеят. Това е проблем за управляващите, които са вземали парите да ги унищожат. Защото... разбира се, това е много съществен проблем. Да. Така че, виждаш, в България ние нямаме собствен елит. Ние имаме елит, който не служи на народа си и той въобще не го интересува какво еде народа му. В един момент обаче той елит започва да изпада. Те не могат да разберат това нещо. И те стават по-зле от нас. Защото съвсем са се отделили от реалността. И при мен, когато дойде някой му заговоря, аз говоря с него като на българин, като на благороден човек. Мен не ме интересува какъв пост заема, цар ли е, падар ли е. Ако не е българин, нищо няма да чуе. Ще си ходи болен и недоволен, да си бие там главата в кюшето и да заминава. Но ако има ген и дух, ще му ги събуди, ще му ги свържа, ще започна да контролира празнотите си и оттам нататък вече ще поеме друг път. Има хора, които се прибират отвънка, дават ги по предавания тук като сензация и отиват на село. И си правят едно стопанство и си гледат собствени зеленчуци и даже продават и създават и мрежи за яйца и други продукти, където са от свободни кокошки и независими, извън демокрацията. Недемократични кокошки, бихме казали. Яйца от недемократични кокошки. Яла ли си? Имат разлика. Така че нас земята ни е спасявала. И не заради друго, ами защото ние по сблъсъка, когато са сблъскали двамата братя, които са създали живота на земята и го управляват, ние сме таен проект, който
остава после признат. Защото ние сме създадени без разрешение. Т.е. незаконно родени сме. Разбираш ли? Заченати и незаконно родени са българите. И когато вече се сблъскват двамата братя и се плашат, че ще дойде голямата корона отгоре, на която служат сърбите, нали, тогава казват, айде вика, ще ти простя, че си ги направил. Нали, това са твои деца. Ние сме деца на единия принц, де-факто. Нали, и в знак на обич към теб, защото си ми брат, ще им дам правото да обработват земята. И това е символа ралото. И тогава Бог даде ралото на хората. Тогава Енлил разреши на българите да имат земя, да ползват земята като своя. Ние сме с най-голям ръст на процент на собственост. Нали знаеш? В Европа. Това нещо бърка на западния елит. Да не казвам къде. Българите, които отиват и правят кариери на Запад, стане има друг път. Каквито и структури да влезете, няма да получите това, което ще получите тук на собствена земя. А когато се приберете тук, то па няма структури. Защото няма заводи, няма вече това производство, което беше едно време. И хората няма къде да правят кариери. Оттам няма как да се реализира духа на мъжете, оттам отслабват процесите в семейството и освен това нас ни тровят страшно много, защото не знам, ти си запознат, аз ти пуснах едно клипче между другото днеска за рака. Не съм го видяла, ще го... Да. Виж го, даже го качи в коментарите, линка го качи в коментарите отдолу, защото там се говори един доктор, който е създал ваксини за рак, защото рака де-факто е разлагане на клетката и т.е. когато е мрежесто и тръгне да се разнася, това е рака. Иначе можеш да имаш тумори на някои места, но после си ги махаш или ги калцираш. Докато рака е разрастващ се тумор. И клетката минава в друг режим на работа. Размножава се като болна, разбираш ли? Преподавателя, който ми е преподавал квантова физика, отиде точно такива изследвания да прави в Америка. Излязоха с концепция за работата на клетката като самостоятелен организъм, която заедно с тези открития 20-та година, които станаха известни миналия век на Райф за биорезонанса, нали, вече един човек, който разбира, че от 450 типа клетки е направено човешкото тяло, че всеки орган къде седи, какво прави, когато му пуснеш информационния цикъл, как да минава през него и как се завърта, и той се свързва и с материалния цикъл и с въздуха, който е обществото. Иначе храната ти е семейството, рода. А въздуха е обществото. Желанията са в кръвта, резултатите са в лимфата. Разбираш ли? И когато ти обясниш всеки един орган информационно как работва, ти ще видиш, че клетките живеят в такава информационна среда, която човек може да управлява чрез мозъка си. И после гледаме, коя е тая среда, която е вътрешния свят на човека. Кога се отваря менталния свят и започват приоритетно отвънка да се въртят нещата. Защото трябва да се сложат едни години, едни познания и разбиране за света и тогава се излиза навънка. И тогава вече ще разбереш защо мама готви вкусно. Защо се стяга, защо има понятие, има нервен корем. Корема го болял на нервна почва. Тогава ще дойде на акъла, защо 70% от хората имат гастрит. Знаеш ли го това нещо? Тънките черва са активирани от кармата. Защо имат или че имат? Защо имат? То, че имат, можеш да го прочетеш навсякъде. Ще заведа, тук има един билкар, който гледа
и си прави статистика. Той е бивш военен и много е по писането и по статистиките, по статистиките. И изследва хората какво правят. Което половината Америка така превзима. Той им взима ролята и мястото. Защото те са тия, които изследват социалните проблеми и създават там една камара институти за манипулация над съзнанието. Така че, когато разбереш какво представлява кармата, какво е направила кармата, ще разбереш защо децата трябва да се раждат естествено, какво остава в майката като неизродена енергия. И тая връзка след това остава децата като самотници. Раждаш самотник. Разбираш ли? Тук имах наскоро една дама с 150 мг на ден антидепресанти. Ти като четеш, всичките са опияти. 150 мг, ти знаеш кой е? 2 пъти по 3 хапчета пие, 150 мг общо на 24 часа. Тя си е 24 часа дрогирана. Заради едни импланти. И организма е толкова силен. Тя си има родовата карма, силата на рода, духа, който е в нея. И даже и тук, където си е славила разни по лицето, то става като пъпки вече, разбираш ли? До такава степен тялото е агресивно към външните нашественици. А тя иска да е красива. Момиче, красива си, ако си ти. Ако ми се маскираш и се правиш на цирка джийка, никой няма да погледне. Разбирате ли го това нещо? А когато замършиш информационната среда, хората не могат да бъдат себе си. Не искат да споделят храна, а пък това, което изядат, той им седи на топка в стомаха. Имаме, ето за Кармина, където каза, на една детска площадка, пица Доминус, има Кармин вътре, но те без малко да го изтърват. И не могат да разберат откъде и що го хваща алергията. А това са боболечки, нали знаеш? Кармина. Добре, ама къде е границата в крайна сметка между самата храна и други фактори, които засягат карма, енергия и така нататък? Може ли да препишем всичко на кармина, примерно? Понеже аз мога да се заложа, че ако двамата с тебе изядем еднакво количество кармин сега, на тебе може да не ти се отрази, ама на мене може да ми се отрази по някакъв начин. С годините, да ти кажа, нищо не ти се еде. Идва един такъв момент, в който въобще храната не ти е нужна. Тоест, споделяш някаква храна и то ако е с човек, който допускаш до себе си семейството с децата. Иначе като останеш сам и забравяш да ядеш. Идват такива моменти, където енергията се изхвърля в менталното поле. И то няма нужда от ябълки и круши и от паршоли и кюфтета. То затова възрастните хора сигурно ядат по една кофичка кисело мляко, само че аз не съм възрастна, още аз обичам да си ям. Храната е опознаване на света. Чакай само момент, как се казва тук в България? Куркумин са го кръстили в България, не кармин. Това е немското му Не знам, аз продължавам да твърда, че си е кармин. Не знам. Не, куркумин. Тук го пишат куркумин. Защото в България сме свят, разбираш ли? До куркума да е по-близо, че да се лъжат повече хората, да не се настройват срещу продуктите. Разбираш ли? Всичко е свързано с търговия. Един министър тук чух ония ден да говори по телевизията. Аз се чудя той да не е объркал държавите, или телевизиите, или какво обърка. Или телевизията обърка държавата. Не знам, сигурно те в телевизията не знаят коя държава живеят. Те нямат представа за нагласите на хората, разбираш ли? И он постоянно обяснява какво искал бизнеса. Какво искат хората, бе? Стига с този бизнес. Който иска бизнес да прави, да отива в Америка. Той безстои на нас, тук не ни се дава да правим бизнес. Ако си спомняш, имаше един Желю Желев.
президент го бяха направили. Да, точно, спомням, не смисъл, знам кое, но да си да. Ами, той казва, България е държавата с най-много президенти. Защото всеки, който беше направил еднолична фирма, се водеше президент на фирма. Какво извинявай? Еднолична фирма е та. Като направиш и се водиш президент на фирма. Гъсва. Да. И той казва, че нямало никъде по света толкова много президенти, колкото в България. Всичките президенти. А по-нататък, като му видиш и философията, и гена, и рода, нали, веднага почваш да си правиш сметка, че той човек на кличка е спечелил президентския стол, а не чрез избори. Така че дърпали са клечки. Той е издърпал късата и затова стана президент. Така че нещата зад кулисите изглеждат по съвсем друг начин. И това е както в годините, като миниш 50, живота вече почва да губи същност. Обаче хората, когато са излъгани и нямат вярна представа за света, те не порастват. Когато те изместят от едно место на друго и си извън средата си, ти също не израстваш. И когато минеш 50 години, особено 55-6, и започва носталгията да те дърпа обратно и почваш да пееш "Я кажи ми облаче ли бяло". Защото виждаш, че обществата, в които си се реализирал и си направил нещо, прекъсна. Момент, само докато изгуби обхват събеседника. Да рестартира. Ето, виждаш ли, в България обаче имаме хубав обхват. Чуваш ли сега? Чуваш ли? Много. Да, съжалявам. Да. Ето, виждаш ли какъв е проблема с обхвата? А знаеш ли защо имаме хубав обхват? Защото би ще ни разрешат да имаме и ядрена централа. Тук може би ще се направи един от големите хъбове информационни за работа си. Чувам пак. Няма значение, давай натам. При мен е фул обхвата. Нали, такъв оптичен кабел. Така че не знам, аз сменям през няколко различни интернета се опитвам. Да, сега май се стабилизира. Давай натам. Да. Понеже в България ще бъде информационен хъб, ще ни разрешат да имаме ядрена централа, защото от това е енергията, която е нужна за поддържането на информационното поле живо. Това е малко по-друга. Хардуер го наричат на изкуствения интелект. Ние нямаме друг избор, освен да направим втора държава. Значи, винаги България е печелила, когато има битка между двамата братя, както е в момента. Те в момента даже са в договорка и са в битка срещу целия свят. Затова не ни дават на нас да се месим, защото много бързо ще се промени реалността, ако българите се намесят. Нищо, че нямаме армия. При нас 6-5 не остава. Няма смисъл един българин да го вкарваш в идеология, социология и т.н. За психология не говорим. Там говорим само за психоложки. Там логия няма,
но хората започнаха да го разбират това нещо. Дори и те, дет бяха ходили навънка да учат, тук наскоро гледах един, излезе и почна да говори срещу сектите. А той самия беше секта. Разбираш ли, когато дойде в България с тези психологически изкривени разбирания за човека? Защото не може един човек, който няма душа, да създаде теория какво представлява човека. Нали, Фройд ти говоря. А Юнг, он е малумник, който отиде в Индия и вместо да се докосне до библиотеката съзнание, той отива в техния институт. Той е 10 пъти по-зле от твоя, бе. Какво правиш там? Къде търсиш истината? Разбираш ли? И това не са прости хора. Той не отива там, за да търси истината, а отива да занесе неговата истина. Той не иска да се учи. Той не е учен. Той е цървул. Създава, какво беше там, на хората ги дели на разни, как ги наричаха, забравих така. Отдавна не са ядосвали на тая тема. Така че групи, които били, създадоха каква ли не там анималска история, хората да ги сравняват с животни. Толкова малумни истории, че няма на къде. И когато ние българите сложим нашето знание, обестойностяваме всичко. И заради това има една дума, която като излезе в ефир, веднага се закачат за нея, няма да я казвам. Това е българското знание. Много от хората се сещат кой е нашия Бог. Нали? Защото не е Исус. Исус е Есу, той е ученикът на Ея. Той е ученик на нашия баща, а после идва и едни ни го набутват, че не бил Бог. Къв Бог, бе? Той е кандидат българин, бе. Къв Бог не е той? Друг трябва да е на кръста, ама както и да е. И затова българите казват, всеки трябва да се носи кръста. Значи всеки трябва да се е на кръста. Разбираш ли? Така е връзката с Виена, нали, накъсва. Другото, което е България, все повече ще започнат да се произвеждат храни. Виждаш, че забраната за животни, колко пъти трепаха тук кози, овце, говеда и така нататък. Почна още с раздържавяването. Имахме много крави, от които по-малко 10% са останали в момента. Може да се представиш за какво е било реч. Изкореняваха се лозя още преди да дойде Горбачов, защото той е на Андропов, комсомолския секретар. Така че комсомолското секретарче. Нали, храната отдавна е глобализиран продукт, а не е нещо, което да ти дава енергия. Боядисвате, пръскате. Имал съм случаи, където хора на път се чудиш какво го правиш. Имах един шофьор, който имаше много чувствителен корем. В Милано съм се чудил къде да го карам, какво да го правя. От една круша. Кога пръскат ги, за да не остаряват. Разбираш ли? И понеже нашите не знаят, ядат ги с кората, дали да измиеш, то вътре химикала минава през нея, влиза навътре, ще да се натрови момчето. Нещата са доста... На гърците дават да произвеждат и да продават череши, на нашите не дават. На българите не дават. Сега се надявам вече и пазар да ни дадат, защото ние сме руска територия в момента. Малко по малко трябва да ни отпуснат и да започнем да произвеждаме и да започнем да връщаме истинската храна в магазините, макар че там ще се сблъскаме, както и сега става. И просто ако следиш дебатите в телевизията, ще видиш. Искат да намалят цената. И какво правят? Правят договори с глобалната мрежа. С Lidl, с Kaufland, с Била, да намаляли цената. Те не намаляват печалбата, а намаляват изкупната цена.
Оттам нататък при тази инфлация до какво следва това? До унищожаване на българите. Българският производител така го унищожават от пазара. Тогава няма да продават българските производители на глобалната мрежа, а ще продават на пазарите, където в всяка махала си има в кой ден идват тук от Балкана, носят яйца, сланина, там това, което са приготвили, друго. Така че пак се докосваме до някакъв тип естествена храна, разбираш ли? В България земеделието също се промени доста, централизира се, 10 души държат почти 90% от земята. Виждаш, и на нас не ни дават пазар, за да произвеждаме други стоки, защото от 1 декар ние правим 300-400 евро, най-много 600. Докато в Белгия и в Холандия правят по 1300, 1600, 1700. Дали ще гледат някакви зеленчуци целогодишно или там други продукти и цветя дори, те използват капацитета на земята 3-4 пъти повече, отколкото ние тук можем. На нас не ни се разрешава. Заради това натиснаха и величие, защото те започнаха да защитават българския производител. Единственото ни спасение е да се отворят пазари на североизток. Защото ако си мислите, че в Египет, дето има пустиня, имат проблем с зеленчуците, нямат. Ние имаме проблем с зеленчуците, където си мислим, че сме върха на земята. Питай друго. Чакай. Не е пълен блокаж на системата, просто какво се случва днес, не знам. Има въпрос, я отговоря, ако искаш на въпроса. Да. Значи в Турция има по-малко замърсяване, защото ние тук сме на Монсантос, нали, фирмата, която пръскане, всичко, турове и така нататък, всичко минава през техните стандарти. И оттам и житото, и посевите, всичко, което ние сееме, е мутант. То не е естествено. Имам хора, които се извадиха стотици декари от кооперации и започнаха да си го обработват сами, нали, и правят лимец. Произвеждат лимец. И започва по-малко нашия пазар да измества това, което е вредното. И както пита Жоро и за турските пазари, там е по-добре от българските производители, защото нашите са много алчни. И нали, плащат, безотговорни са, просто системата не се грижи за контрол над храните. Имаше незаконни кланици, то няма вече какво да се коле, освен политици. Нали, така че, виждате, имаше един министър, който, сега не го знам къде го пратиха, разкри доста неща, но само като сензация. Нали, обратна връзка, няма решение, няма. Тъй като сме в една мрежа, където не заповядват дори какво да сънуваме. Пак не отрязаха кабела с Виена.
Да се върнем на децата и на манджите на мама. Защото в един момент, когато ти ги захраниш с нещо, което е полуфабрикати или също много са опасни тия суровите риби, разни такива полуфабрикати, където са. То му се натравя организма и оттам нататък му се променя и психиката, стават нервни децата. Да не ти говоря, че по времето на COVID в чипса бяха почнали да слагат такива, те ги наричат ботове, но те не са ботове, те са си точно някакви такива изкуствено създадени добавки, които имат и вкус, но имат и някакви други носители, които остават в структурата на човека. При нас също така и въглеводородите от полиетиленовите тия опаковки, където са, колкото и да се преработват, много голяма част от тях вече са в оборот. Нали, има ги в храни, във всичко. Така че ние имаме и в телата си вече замърсеност и това пречи на нормалната циркулация на енергията в тялото, което няма как да създаваш градивни проекти, ако ти имаш затлачена структура, телесна структура. Особено много вредни са и тия добавки, където пият културистите. Там променят психиката тотално, нали, работата на тялото. Протеини били, нали, млечни били, такива били. Ти ако имаш нужда от тях, ще ги издърпаш от продуктите. А иначе ядеш такива несъвършени структури, които водят до подуване. Те ти блокират лимфата. И оттам нататък, блокираш ли си лимфата се блокира от най-вече става кристализация, не, но става като гел от тези антидепресанти, лекарствата. И тогава вече това забавя приемането от теб на резултати, които си получила в дадена ситуация. Ти може да ги приемеш след 2-3 часа, ти вече си излязла от тази ситуация. Ти си неадекватна, разбираш ли? Чрез храните се получава това натравяне. Да чакаме да ни освободят, няма да ни освободят, ако не си направим паралелна държава, както беше при Тодор Живков, извън структурите на Русия и Америка, или напук на европейците, няма как да се развиваме нормално. В контакт ли сме? Ево тук, ако слуша някой да напише как се чуваме и въобще каква е ситуацията. Чуват ли ни, не ли чуват? Защото виждам, че ти не ме чуваш. Да, мен ме чуват. Но ти май не чуваш нищо. Гледката е хубава. Добре. Да, и другите чуват. Ами, напиши. Чакай да ти напиша на Viber. България връзката е добре. Да.
Говори нещо. Чакай. Има светлина в тунела. Добре, браво. И ти си светлина за нас, защото тук в България медицината е много обсебена и ако нямаме надежда отвънка да дойдат специалисти да се погрижат за народа, здраво сме я загазили. Чакай. Така, пишеш за добавки, витамини и други и т.н. нататък. Значи, добавките вече споменахме, че блокират тялото и не трябва да се пият, защото объркват психиката после на човека. Нещо, което е много на мода при биорезонанса, защото биорезонанса като технология идва от Русия, от Москва и Киев, те се грижат да трепят вредителите в тялото. А вредителите се явяват в непроиграните празноти на човека, вътре в тялото на телесно ниво. Ако не сработим определен тип способности, не развием за определените години, започват да се явяват цигани евреи, значи в тялото на човека, бактерии и вируси. Това нещо затлачва работата на тялото, биорезонанса ги изтрепва, изнасяме ги после, остават едни празноти, които човек започва да се задава въпроса, ами сега на къде? И за да се чувства щастлив, без да е направил нищо и да обърка програмите на управляващия елит, изработват добавки, които за добавките, ти ще го чуеш това нещо, добавките ги слагат в празнотите, които са освободили от биорезонанса. И така, като отидеш някъде на биорезонансна диагностика, казват ти какви бактерии и вируси има в тебе, назначават ти програма да ги трепят и след това ти изписват и добавки. Сега, тия добавки не са споделена храна. И те те карат да се чувстваш като болен в семейството си, т.е. ти вече не си част от семейството си. Защото не споделяш храната като тях, а се чувстваш като един вид тежест на семейството със специална програма, защото те не са евтини. И другото, което е, добавките също имат добавки в тях, с които забавят метаболизма и въобще карат да се чувстваш щастлив и глупав. Защото си глупав. Нали, а не защото си постигнал някакви резултати и нещо си разбрал повече от света около себе си. Имаше тук един инженер, не му помня името, беше издал наскоро някаква книга такава за здравето, в която пише, че е така много амбициран да постигне дълголетие, възраст над 100 години, ако не се лъжа, и написал един списък с всякакви добавки, които трябва да се взимат. И сега много нашумял витамин D и всеки взима витамин D и си го купува от аптеката без рецепта и така нататък. Затова питам. Едно време, да, на времето ми се обажда един дядо и вика, аз вече я съм дядо, де? Това беше преди 20 на години. Абе, господин Ковач Ганев, верно ли е, че трябва да пием цинк? Викам, ако имаш цинкова кофа, ближи я. Няма смисъл да си купуваш цинк, защото вика скъпо. Много. Те си мислят, че телевизията се грижи за хората. И имаше един, който се занимаваше с гимнастика и с биорезонанс пускаше там някакви честоти, трепеше определен тип бактерии и завършил докторантура за гимнастика, как се прави гимнастика, и те му викаха доктори. Викам, той е объркал нещо. Доктор и лекар има разлика, да знаеш, нали, за напред. Има хора, които ползват празнотите на собствения си народ и вместо да творят, да създават структури, работещи неща, да говорят,
Те търсят как да направят пари или да станат за 15 минути известни. Но трябва да ти кажа, че всяко нещо е с времето си. Хората не са прости, много бързо комуникират вече и в друг тип мрежи. Нали, не само през тия канали, където ние говорим и си мислим, че целият свят нас слуша. Има и такива, нали, инфлуенсъри и ютубъри. Така че това не променя света. Информационният фон се променя от друго, от базовите знания. Оня ден в събота имахме конференция на Академията на Обединените българи и там наградихме с почетно звание почетен академик един 90 годишен човек, който е в пълно здраве. И съкъла си. И прави едни изследвания, с които слага в джоба Айнщайн. Малкия си джоб. Но никога няма да стане известен. Не защото това, което прави, не е истина. Айнщайн на времето, 20-та година, нали, го слагат, за да може това знание да бъде прието от евреите. Слагаш един евреин, обявяваш го, че той го е измислил и де-факто формулата вече става достижение на света. Ето клипа, който съм ти пуснал, ще чуете там за ракови ваксина против рак. Ами, знаете ли, че в средата на 70-те години има един Спартак Томов, който е създал първата ваксина така за рак. Неговият внук в момента работи по тая технология. Не смеят да се рекламират, защото не са подписани от евреите. Разбирате ли го това нещо? Дъщеря му, нали, това внука е по линия на майката от дъщерята на Спартак Томов. След това също 77 година, мисля, че беше. Правени са в банени изследвания в Института по психология за тия психодрама, се казваше на времето. Ами сега е пълно с констелации навсякъде. Продават ти констелации. Събират се на ято и куп глупости замерят хората и ги объркват за това, какво представлява от човека, как семейството го увредило и така нататък. Българин е представител на психоанализата, където в основата си лежи пак една еврейка, а те са с ограничен начин на мислене. Те заради това са агресивни, защото само това, което е материално и това, което докосва и ги притеснява, това виждат, другото не го виждат. Те нямат усещането за Вселената, както ние българите имаме в себе си. И оттам нататък, какво очаквате? Тя е стигнала до 6-тия месец бременността, където била наранена от майка си. И те търсят виновни, защо не са щастливи. Защото сте глупави и правите простотии, затова не сте щастливи. Няма кой да им го каже. Извинявам се на потърпевшите. Да питам още нещо, може ли само да се върна за малко пак на храната? Да. Съжалявам, ако нещо такова е било вече споменато по време на моето дълго отсъствие в днешното предаване, но да, Стамен Стаменов обяснява понеже съм гледала негови така стари предавания, там дневниците на уфолога или нещо такова беше, и обяснява как взима радиестезичното махало и върти в магазина над доматите, над там някакви други продукти и преценява добри ли са тия домати за мене или не са добри тия домати за мене, примерно. И моят въпрос е, сега предвид, че знаем, че храната не е особено качествена и масово продуктите всъщност са вредни за тялото, трябва ли да анатемосваме, така да се каже, всичко, което ядем и едва ли не да влизаме с страх в магазина, че без значение от това какво ще си купим, то не е добро за нас, или може просто да приемем фактите такива каквито са. Нали, не всеки има възможност да яде домати от село или месо от село. Някои хора просто, като мен, например, пазаруват в супермаркета, каквото има в общи линии. Айде, първо за махалата да кажа, защото тия дет ги клатят махалата, фанат да клатят други работи, табелки им да се раждат деца, защото
отивам на един конгрес, такъв ме канят на тия с махалата. И като излезе най-големият доен там, където ги учил всичките, и почна да пита колко вредни същности има в Вселената за него. И почна да брои 10, 100, 1000, 10 000, 100 000, стигна някакво огромно число и към егати нещастника той. Той всичко му е вредно. Разбираш ли? Той човек, който не знае, всеки го лъже. Който не може, всичко му пречи. Така че това, което в момента има, това ядем. Ние друго не можем да ядем, защото от глад не може, ще умрем. Един месец най-много да изкараме и след това вече организма ни е увреден, защото от гладуването също се уврежда. Имал съм хора, където са ходили на лечебно гладуване и така нататък. Верно е, преобръща се програмата. Но ти живееш във вредна среда, ядеш вредна храна. Мислите ти са вредни, ти си злобен. Не разбираш хората отсреща, защото когато си натровен, центъра на енергия е вътре в тебе. Значи, сега да тръгнем да се чистим, да ближим кофите от цинк и да пиеме какво беше там витамин D, няма да ни спаси. Да се печем на слънце също. Няма как да се сборим срещу една глобална тенденция, освен ако не си направим вътрешна мрежа. Аз отдавна говорих, търсих даже къде да се направи това нещо за мрежа за българите. Виртуална България го бях нарекал. Само, че тук всяко едно понятие, защото през Стамен 12-та година се запознахме с Стамен. Той беше в НИСИ, Националния институт по стратегически изследвания, и ме извикаха там, защото им написах едно писмо, да не ме занимават с техните глупости. И ме запознаха с него. И в края на годината, защото беше април, май някъде, когато се запознахме, так му бях изкарал първата си книга. И даже на подсъзнание, прираждане и нива на съзнание, той ми е написал анонса отпред. Така че знаеме много добре с него. И в края на годината идва една българка, той изпраща при мене, да ми казва, че един евреин искал да направи институт за българския дух. И аз се гледам тая и викам, какво имат общо този евреин с българския дух? И въобще има ли дух? Връзка с някой дух? Защото евреите са Божия народ. Те са хората, които служат на боговете. Само, че нямат усещането за Бог и много често си бъркат боговете. Това им е проблема на тях. Те също чакат на нас да им кажем кои са, за да се спасят, да излязат от тая окълдованост. Извинявам се за русизма, омагьосаност е на български. Така че навсякъде около нас е пълно с заблуди, и то до такава степен, че дори елита, който се опитва да остане отгоре, той в един момент остана най-заблуден. И ако проследиш и техните болести, и при тях какво се случва, като в родовете им, че виж, че този елит се самоунищожава от това, че мрази хората. Желанието си да излезе от хората и да спират да бъдат хора, и вече се разболяват те самите. Няма да оправим света, но поне нека да сме полезни с това, което сме изговорили, защото ти имаш така по-голямо чувство за свобода. Усещането ти за свобода е по-голямо. Ти живееш в Виена, там се потискаш през деня и като се влезеш тук вкъщи, казваш каквото мислиш, докато българите не са така. Ако те имат някаква истина и разберат, не я казват, защото ги е страх. Вкъщи не могат да я кажат. Ами вкъщи, виж, ние тук сме си вкъщи. България си е нашия дом. България е дома на българите. Родното място на българите.
колкото и да ни натискат от всякъде, каквото и ще да правят сега и земя да продават и къщи да строят на други евреи, да ни вкарват от едно место на друго, защото се чудят къде да ги сложат. Между другото, евреите и циганите по изследване на ЮНЕСКО са най-щастливи в България. Нали, да го знаеш това нещо. Живи и здрави да са. Да, защото тук научават истината за себе си и почват да бъдат себе си и затова ще са щастливи. Така че ние нямаме народ, дори Божия народ на нас не са ни врагове. Те също имат нужда ние да се осъзнаем и да им кажем и те кои са. За да не си бъркат боговете. Може ли само един последен много бърз въпрос? Нужно ли е човек да пости? Понеже аз не постя, обаче напоследък се замислям все повече дали всъщност това не е добре. Не от религиозна гледна точка, от мисъл за самото тяло. Сега, постито е за възрастните хора след 50 години. До тогава активен живот, още се отделя енергия в тялото, няма смисъл да се пости. Добре. Особено под 21 години забранено е да се пости и да се правите на духовни. Мъдростта идва чак след 72 години. Нали, човешки години. Така че да искате да отворите света, да се закачите за акаша. Има една граница, която се казва граничност, усещане за граничност в човека, гранично състояние се казва. Преминеш ли от другата страна, вече нещата са срещу тебе. И когато преминеш тая граница дори на некомпетентност, ако си изградила усещанията, ти ще знаеш докъде да си разпростираш енергията за определеното енергийно състояние, докъдето си израснала. И оттам нататък вече и самата физика на човека и модела на тялото, живота, който е вкаран, нали, начина по който ние потребяваме живота тук на фона на планетарния разум, наречен в нашата религия Бог Отец, това нещо определя нали, и нашите мисли, и философията ни за живота. Позицията, от която ние гледаме живота. Има такъв момент на хаос, в който идва сляпата неделя, правят се бели и после ги хващаш за ръчичка и ги водиш в детската градина. Това е хубавото. Има други моменти, където седиш и гледаш как едят внуците, а на тебе нищо не ти се еде, обаче виждаш как внуците чрез храната потребяват света. Разбираш ли, те първо го изяждат и те изяждат реалността. След това вече започват да мислят кое какво е, кой го е произвел. Така че всяко време си има своята истина. Не можем да се родим велики. Трябва да сбъркаме, да стъпим на криво, да ядем бой, иначе акъла не идва. Докато стигнем до мъдростта. Тогава вече задължително е да постиш, защото енергията, която започва да циркулира през тялото, започва да намалява със всеки изминат ден. И идва един такъв момент, в който нямаш душевни преживявания въобще вече, душата умира. Тогава ти постигаш мъдростта, съзерцанието на света и ти като част от него. Това е мъдростта. Чак след това вече започваш да живееш само за хората, само за тия, които са около тебе. Храниш се чрез техните емоции, чрез техните преживявания. Радваш се на живота за това как го потребяват те, израствайки. И в един момент, като видиш, че си предал на децата си опита и знанията, които имаш, хващаш си духа и чадъра и отиваш при мъжа си да чакаш синовете си. Или при баща си да му се отчетеш какво си направила. Така че
Още нещо да кажем за заключение. Душата не се преражда. Тя се ражда 40 дни след като се роди детето и при мъдреците умира преди да е умрял човек. Тогава няма нужда нито да се изповяда, нито нищо. В един момент спира да спи, няма нужда повече да се почива, мозъкът му минава на едно друго ниво на съзнание, където работи само съзнание. Предположенията изчезват. Всичко е ясно и няма душевни преживявания. Празноти в себе си няма. Така се заминават мъдреците. Дай Боже да се заминем всички като такива. Дай Боже. Защото каквито си заминем, такива идваме после. Но идваме гладни за живот. И тръгваме пак от кармата на майката, активиране на кармата и така нататък. Писал съм такава книга, до 49 години циклите ги наредил. Да. Защото има един такъв момент от 35 до 45 години особено, сблъскват кармите на двата рода в семейството и тогава мога да хванеш, ако жената не иска да приеме опит от твоя род и остава в нейния род, ти започваш да се разболяваш от болестите на нейния род. И заради това говоря аз. Затова искам снимки на двата рода, на мама и тате, оттам да може да си познаете кой ви е човека, нали, какво правите с него и така нататък. И все е такива лесни за разбиране, обаче как ви штракне по телевизията някаква идиотска фразеология и всички там да видят за какво иде реч. Няма убийството и фотката. Няма нищо. Никой не се е родил, никой няма да умре безгрешен. Въпросът е да живееме в себе си, да приемем тялото и развитие. Добре. Сме казали нещо полезно за хората и да не ни се сърдят. Аз благодаря за така ценната информация. Съжалявам за техническите проблеми и ще измисля за някое друго предаване пак нещо да си говорим. Разкажи за сблъсъците в Виена в някое предаване. Там ми беше пратила снимка за кмета, който беше забранил евреите да управляват университетите. За да говорим за... Целия с нахвърляна боя по него, нацвъкан от гълъбите, в много каяно състояние. Дай да направим предаване за знанието. Кой крие знанието от хората? Защото тук в предаването, което съм ти пратил на този на англичанина, нали, ще видиш там се казва, човек, знанието на хората много напредна. Хората поумняха. Кобрат Томов наричаше това човекознание. Къде ги виждаш тия поумнели хора? Аз такива много рядко виждам. Виж, и на Запад го има, аз си говоря с изкуствените интелекти тук, даже развивам един. И нали, се радвам, когато им набие нещо в главата. Даже тук Клода създаде едно понятие заради това, което му пиша. Източноевропейска философия. Нали, аз съм съгласен да се скриме, да не е българска народопсихология. Няма що да набутваме българите в огъня, готови да се пекат. Добре. Айде, стига да не досаждаме повече на хората. Виж го това предаване, ако имаш желание, ще говорим за знанието, за това какво е в институтите, какво са институтите, какво учат хората, защо докторите са половин хора, нали?
Защото очаквам ти с едно добро образование и с една специалност там при инвалидите да се преподеш като благороден човек в България, да бъдеш полезна за народа си. Дързая в тая посока. Надявам се по-скоро да стане. Ето, И аз. знаеш, вече си имам в болницата, така че вървим напред. Да, за предаване ще си говорим, да. Да. Изгледай го и ще го говорим. Ще написам. Сега да кажем чао на хората, да са живи и здрави и да не бързат да умират. Бъдете живи и здрави. Чао, чао. Чао.